днешно време диабетът е един от най-значимите социални проблеми в световен мащаб поради прогресивно увеличаващата му се честота. В момента 22% от европейското население страда от хроничното заболяване, като се очаква след 20 години броят на заболелите да се увеличи с още 30%. Само в България над 576 хиляди българи страдат от диабет, като 150 хиляди от тях все още не са диагностицирани. Ежедневно в практиката си се сблъсквам с много случаи на пациенти с диабет от втори тип. Идват при мен с различни оплаквания и дори не предполагат, че това може да е диабет. Характерното за тази болест е бавното, почти незабелязано развитие на симптомите – жажда, повишен апетит, често уриниране, лесна уморяемост. Хипергликемията, ако не се третира, води до увреждания на сърдечно-съдовата, нервната, зрителната и други системи в човешкото тяло. Последствията от заболяването са трайни, но ранната диагностика и добрият контрол на кръвната захар могат до голяма степен да ги предотвратят или забавят, като дават възможност на засегнатите от болестта да живеят нормално и спокойно. Аз препоръчвам на моите пациенти контрол на кръвната захар чрез подходящ режим на двигателна активност, намаляване на наднорменото тегло и прием на глуцевия. Глуцевията е съставка, позната отдавна в Централна и Западна Европа, която още след първия прием намалява концентрацията на глюкоза в кръвта. Глуцевията подпомага поддържане нормалното ниво на кръвната захар в един дългосрочен план. Глуцевията се съдържа в семената на дървото ясен, дълги години се употребява в средиземноморските страни, а доказателствата за ефикасността й се базират на задълбочени научни изследвания. Дори само 1 грам глуцевия дневно помага за безопасно балансиране на нивото на кръвната захар, като забавя абсорбацията на глюкозата в черния дроб и мускулните клетки. Това я прави изключително подходяща за хора с преддиабетни нива на захарта или диабет тип 2, които искат да спрат развитието на болестта. Преди няколко години ми откриха диабет тип 2. Ендокринологът ми предписа лекарства, наложи се да променя хранителния си режим, трябваше да започна да се движа повече. Изобщо промених изцяло ежедневието си. Хората с диабет знаят колко е важно да контролират нивата на кръвната си захар. Диабетът е коварен и носи след себе си редица усложнения. Затова през годините съм търсила и природни средства, с които да си помогна да балансирам захарта. За глуцевия разбрах случайно от моя приятелка във Франция и след време установих подобрение на показателите. Преди няколко години установих, че кръвната ми захар започна да играе. Симптомите бяха ясни и отчетливи, пресъхване на устата и чувство за жажда. Позамислих се и реших, че мога да започна самолечение. Започнах да употребявам различни хапчета, хранителни добавки, но резултатите не бяха от най-добрите. Тогава се порових в интернет и открих, че има много добро природно лечение с използването на съставката глуцевия, която се извлича от дървото ясен. Разговарях с моето джипи и тя ме поощри да започна лечение с тази съставка, като ми каза, че на последният симпозиум, на който са били, също е станало въпрос за нейните много добри качества при лечение на диабет и преддиабетно състояние. В продължение на няколко месеца аз използвам тази природна съставка и трябва да ви кажа, че резултатите са много добри. Сега се чувствам много добре, а без една дума като младо момче.